Здравейте хора, тая си грима. Това. Трябва да се по-бързо, защото искам вече да си лягам. Защото в момента, който го снимам това видео е 11 часа, но по принцип аз си лягам в 10, но бях излезнала до късно и просто няколко. Закъснявам за нощта да се намери. Спирала не съм слагала, такива са намерилите. И да, много трудно си ги тръгвила, защото стига грима, защото просто нарочно така си ги опървам да ми изпада на ръката и да, съм че фондите не изпаднала. Като го направя ще се случи. Кога сега е така тук под очите коректора. Ето, това е историкия ми грим. И да. И да, спирам видеото, защото да, сега, но просто ще избера дрехи за лека нощ и да. Една секунда. Ето този клин ще се облеча. И ето тази блуза.